Bulgaria, I love you. Искаш да ти говоря? В момента се намирам на големия каньон и хвърлям българското знаме, което адски много обичам. И обичам България, и обичам всички хора, и обичам целия свят. Мир и щастие за всички! Oh. Well, it disappeared. Oh no! That didn't go very far. I'm a little disappointed.